дойдох да нахраня кучето. Видя ли те някой? Тук ами, аз съм си в къщата, комец. Защо спря? Ти си работи, работи си. Искай, боля ме. Само не бързай. Имам го един бързак, довеждате само до прага на рая. Не бързай, казах ти. Казах ти, не бързай. Обичам бавните и дълги работи. Събличи се. Всичко, всичко. Легни на масата, по гръб. Обичам позата пърхаща пеперуда. Чел си Кама сутра, нали? Север, ти да голяма работа, ще те видя долните гащи. Виждала съм ги всякакви. Така, цикълът е 24 часа. Утре по това време ще го изключим и ще отчетем резултата. И нощем ли? И нощем, миличък, но се свиква. Има ли къде да останете в града? Имаме апартамент. Заключен. Аз на времето направих два апартамента за двамата сина. На една площадка. Добре, добре. Татко, стига да не ме пипай. Кошери гледах на времето. Изкарваха се добри пари. Макар, че професията ми е учител. Заслужил учител бях по едно време. Татко. Разбрах. Диалог няма. Ти си говори, никой не те слуша. Ама защо и обясняваш на жената, бе, татко? Всеки си има грижи. Обяснявам, че вместо да изям и да изпия спестеното, вложил съм го в нещо разумно. Така ли? Малко самохвално звучи. Еми, похвалете си и вие. Ама нямате с какво.
Топла вода има, нали? После. Сутринта пуснах бойлера. Ела. А, дъмът на тая мърсотия. Целият съм пот и мързан. Странно съчетание. Вонята на бездействието. Дай ми хавлията. Само една хавлия ли имате? Както знаеш, Влади и Ерген. Така че мъжката хавлия в тази къща е само една. Ерген с апартамент. Една пропусната възможност. Какво щях да ти бъда? Балдъз. Балдъз е когато са две сестри. Някой се опитва да отключи. А, вие ли сте? Влизайте. Ти тук ли ще правиш, Бади? Нещо такова. Сядай. Да нямаш повреден бойлер. А. Или гледаш да се върти братовия електровер. Та, такова. Това какво е? Бяхме на изследване. И какво? Ами... Човек втора употреба. Бръмчи, като моторчето на Карлсон, дето живее на покрива. Някой ден ще се появи перка на гърба ми и ще се възнеса. Хайде, стига, стига. Добър ден. Добър ден. И довиждане. Чао. Ще продължим следващия път. Коя е тази? Журналистка. Правях на интервю. Откъде я познавам? Ти ли? Не я познаваш. Работеше в радиовъзъл. Интервю? Сега интервю ли му казвате? Ми как? В наше време му казахме морално разложение. Трябва да тръгвам. Остани още малко. Хубаво ми е с теб. Кажи ми го пак. Хубаво ми е с теб. Само не се влюбвай, че отиваме на кино. От Джими ли те е страх? Какъв той лъдпетел и с тия патлаци? Патлаците са моята специалност. Не, не, само това оставаше. Да правим и екшен. От колко години сте женени? Минахме кризисната седмата. Той не е лош човек, но е в постоянен стрес. Откриха му захар. Това е кофти. Проблеми с ерекцията? Ако не съм аз да е клетна. Аз направих дъщерната фирма. Не ми изглежда толкова застрелен. И пицарията, и фрезата долу, ако не бях настоявала, нямаше да ги има. Колкото и да е опасно. Не трябва никой да знае какво има тук. Бъди спокойна. Изглеждаш стабилен. Стела знае ли? Знае колкото трябва. Знае, че нямаме пари, знае, че идвам тук, защото имам работа. Помислих, че ще кажеш друго. Какво друго? Че е заради мен. Естествено, че е и заради теб. Пази Боже от кахърни мъже. Това е от фирмата. Дадох банкет на поземлената комисия. Заклах им едно пресенце. Пиши го в перо. Загуби. Защо бе, брат? Ми обещаха да ускорят процедурата. Голямни еликси. Тия комисии нямат никакво намерение да връщат земята на българина. Поне до края на века. Колко стават? 5-6 години. 5-6 години нищо няма да мръдне нито на йота. Помни ми думата. Това, ако беше немецът, щеше да се влачи толкова време. За 6 месеца щеше да приключи цялата процедура. Ама какво още има немеца? Политиците се джавкат, селените патят. Това е. Селени. Ти на това селени не го викаш. Извинявай, сигурно е Данчо Марков. Ало? Да, Марк. Слушам те.
Окей, когато кажеш. Товарим и тръгваме. Окей, добре. Товарим. От, добре. Айде, чао. Извинявай, брат ми. Зарежи аграрния сектор. Разбери, имам нужда от верен човек. Далаверен. Далавера. Далавера значи бизнес, ако нямаш нищо против. Само ние, българите, гледаме на бизнеса като на мръсна дума. Ало, съобщение за пейджер 22-31-40. Луко, приготви ифата. Утре сутринта тръгваме. Батко ти. Благодаря. Хай. На здраве. Много си секси, мадам. Какво се правиш неинтересен? Къде е Луко? Луко в плевнята. Ми извикай го. Що? Какво ме гледаш? Не се ли виждаш, че привичаш на Каракалчев? Павлики, стържи го. Хайде, ходи го извикай. За кой да го викам на Павлинки? Луко! Луко, в колата е готова. Джими ти праща съобщение, каза да побързаш. Колата тип-топ. 10 в склада. Сега ли бе? Той ще ни обърка всичко. Ще спеем за час работа. Колко часа? Към 5:30. Качвай се. Луко, да внимавате! Да не те хванат! Ай, викай, разкажи на всички! Ай, викай, разкажи! Хайде бе, от кога ви чакам? Давай! Тръпи назад, няма да го мъкнете на ръце. Отричате карате ли? А, Владе, сместките са менте. Това да знаеш. Ама, Владе, ти ли си бе? Чакайте бе! Ама къде ме карате бе? Тишина и мъгла, бавно скапа душата, младостта отминава, както всяка мечта. И макар че откъл сме направени Господи, аз не искам в кал да прекарам живота.